Здравейте, казвам се Биляна Йотовска и съм от България. Искам да разкажа малко повече за моят експириенс с доктор Серкан Хезар. Запознахме се, когато бях тук предният път в Истанбул с съпруга ми Димитър. Всъщност, поводът да го потърся днес отново е, че имам проблеми с рамената по стечение на обстоятелствата. Преди около 2 години имах възпалени сухожилия, който знае и се интересува, минават наистина много трудно. Започнах лечението си с PRP, лазерна терапия, електротерапия и сега съм тук. Правихме отново плазмотерапия, лечение с лазер и мануална терапия. Надявам се да се почувствам по-добре и споделям с вас, защото знам, че за всички спортисти и хора, които се грижат за външния си вид, за това да бъдат здрави, това е много важно.